Здравейте YouTube, това съм отново аз в 10-тият епизод от нашата игра. Така, това е самата водна зала. Така, говорете с този. Те трябва да ви предизвикам. Значи, докато вие не гледахте, аз си хванах един покемон. Далгънг. 30 левел, много рядък. Особено ако е на 30. Просто взех го, защото ще ни потрябва в тази зала. В тази зала най-много ще ни потрябва Пикачу. Намеквам на Пикачу. Така, Роктъм. Да. Роктъм. Глигар са, так мисля. Poison Sting. Poisoned. Добре. Глигар заповяда на своя покемон. Излез Далгънг. Дилгинг. Смукска и нищо няма да направи на моят Далгънг. Така, това е леден покемон. Изпълвен кръм. Така, покемон. Нека Пикачу излезе. Thunder, go! Thundershock. Извинявайте, просто малко се ядосах. Вам най-накрая използвахме Thundershock. Супер ефективно и Хорсия си заминава. Thunder, виждате, че доста трудно ще вдигне левел. Шилдър. Нека бъде Thunderbolt. Ще успеем с някак с този Thunderbolt. Просто трябва чакалене. И са Laughing Ground. Да, така предположих. Нека тогава Чербина ще ги спука. Добре, тази битка ще продължи дълго време. Ембър. Направо аз не знам вече какво правя, дами господа. Счетоводен покемон, казвам, ползвам
огнена атака и въздейства много добре. Бе. Нека продължим напред. Това е годишна от нашия епизод. От нашите епизоди. И не питайте защо, защото и аз дори не знам. Просто си говоря така. Седих се защо. Защото... Защо бе? Защото това е 10-ти епизод от всичките ни епизоди до сега. На 20-я може и да се давам профила. Няма да се давам профила, с него ще се правя клиповете. И го убихме. Глигар 16 левел. Пейруе. Време е, дами и господа. Сега ще изкара стария Арбан Бин. Литър Пълс. Ще изчакаме да не го добият, че тогава може. Дано някой път успеем, че... Добре, дами и господа, вече не се занимава. Те майко Пикачу го убили. Мисля, че всичко вече е в Чармилян. Чармилян, ако успее да издържи, направо да вест. Би да вест. Нека използваме мега кик. Какво? What the fuck me? Мега кик. Така. Старио ще си замине съвсем скоричко. Мега кик. Ако искате, вярвайте, вече ми се развиве. Дами и господа. Дами, скъпи дами. Роктонкмата вече не си струва. Това беше от мене, следващия път ще се пробваме пак. Чао.